О, вау, какъв шамар забиен този пожарникарен кран. Брутален газаря, виж го. Дай му се е заформил пекеджа. Сте с чехлички направо да му смуча пръстите. Те с бицари може да натегне и трите. Този собственик на банка защо го е загледал така? Погледаш, яхтата ми, си ли виждал? Айде, чупка! А така, прокуди го. Какво правиш? Здрасти. Що е? Какво правиш? Какво си яхтата наляво надясно? Що? Абе, тази яхта под найем давате ли, бе? Да, бе, що искаш да я наемеш ли? Аре да вземеш да си, защото клиентите ми идват сега. И тръгваме. Той твоята яхта ли е, брат? Да. Добре, ай, само ще му да помоля нещо. В принцип аз имах една яхчика, ако мога да покараме тази. Молеца, брат, дай молеца да покарам. Днеска само, молеца. Сега съм с клиенти. Аре, човек, какво толкова се? Кажи им, че съм ти помощник, бе. Добре, аре. Аре, брат, ева, разбираме ги, Black Sea Yachting, дай, качай се, можеш. Днеска ще ме оставиш аз да командвам. Ле волана или другото? Двете са управления. А къде са педалите, брат? Защото няма газ на Педалите, седи брат. там. Тази ръчка там. Той не ли ръчната да дърпаме? Не. А къде Бутнеш напред. Няма Няма спирачка. така, примерно да се върнем лекичко на някой обратен, а? Знаеш какво ги правя по принцип с BMW? Аз ще откарам такова E60-ка. Топ! Направо като го развъртят на булеварда, а после ма гонят, ама не могат да стигнат. Разбираш, стоиш моля да стигнат. Кажи само колко коня е нещо. Пробай се да познаеш. Според мен е около 250 коня турбо. Примерно минус 100-120. Минус 120, аз кой ще караме Peugeot 205 ли е мой? С целия багаж ще ходим вътре. Ти са клиентите, бе. Хубаво, дай да тръгваме и да излезем по-бързо, като му речем. Тръгваме, отвързваме. Аз ще кажа къде да спреш, да не се притесняваш, няма нужда от задни огледала. Тръгвай, че направо така лапта, ако ще променим. Колко спални има? Една, две, там две. Който и... Ооо, кенефчето ми любимото. Тук е моето място. Пулта на шефа. Брегова охрана. Ски обаче какво стана? Барове, марове. Кой има тук? Какво ковчег? Брат, да се отървим някак си от тези лъпещаци, човек. Ами, брат, поправи се. Айде да ги хвърлим направо зад борда. Чай малко. действаме. Чай да мина. Аз ще го правя сега. Партизанин! Какво? Я събличта тинската да видим какъв си коравел. Еха, браво! Искаш ти покажа едно нещо? Айде, изчезвай! Я има малко и ти, бе! Не, аз мога да скоча сам. Мяри тръгвай! Ай, какво правиш пак тук, бе? Пак искам. Ай, я взема верици и дете, вземете по един хот дог от морска гара. Маски го, то се побъркам, бах ти му угито. Ева на пича. Да, знае как да ги намокри. Те са пешонки, май не го вземат на сериозно, а? Ай, братле, благодаря ти много и другия път без пишлемета. Единствено с нас. Ай, мой! Ленка, чао.